Здравейте, хора! Днеска ще играем Майнкрафт. Изчакайте. Така. Ще бъде къща на един етаж, защото един приятел се шари и каза, че иска да го на един етаж на креатив. Чакайте малко. Камера. Ще се върна. Не, няма да се. Така. Първо искам да покажа на моя приятел Алекс какъв клип съм правил. Стига да е първо. Ето. Тук направих 4 епизода, нали помните? Тук правих това. Аз му казах и това го направихме. Тук съм писал, тук се търси до диаманти и тук намерих. И да му покажа горе. И почвам къщата. Ще бъде кратко и ще отрежа малко части. Така че, ето, това го направих. Тук е така, тук си инчантвам, тук не е. Гей, Алекс, имам си тея и не съм лъгал. Сериозно и така. Чак само да си кръста само това. Ако иска да влезни да играем, аз съм просто го кръста. Така. Десна и сега права. Така. Така, почвам. Изчакайте. Оф, не го питах каква къща да е. Направо почвам. Така. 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 Держи. Много е голяма! Така. Така. Не, спри! И как казах, ще отразвам части. Защото ще бъде много дълъг епизода. С едно повече съм го направил. Направо как ще го направя този епизод? Така. А сега ще издигам. Къде беше това? Взема това. Къде е дървото? Аха, свето. Аха, и после се ни трябва така. Така. Не, дървото. Аз пък цветно. Такова. Това е много трудно. Чакайте да запомня колко дърва. 1, 2, 3, 4, 6, значи. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Три, 4,
5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. И вече няма да правя клипчета. Нарочно. Това ми е последния клип. Защото никой не ми ги харесва, не пишат коментари, а другите не си истинския знак. Аз съм истинския, защото са ме кръстили вече знака. Аз забравих да кажа на Алек, че вече са ме кръстили знака. И не се шикувам или лъжа. Сериозно. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И също съм много тъжен. Защото вече нямам приятели в училището и само Алекс и Денис ми останаха приятели. И сега ако не ми бъдат приятели, няма да си имам приятели, няма с кой да играя. Едно да Алекс да му хареса къщата. Или няма да отрязам епизода. Не! Помис Крипър. Така. Луха стана готина. Гейте. Така. Аз съм гейн. Аз понякога геймън съм. Аз понякога геймъм. Тут ме кеф. Някой може да ни знае с кой геймъм. Аз знам какво означава. Така. Махаме го това. Още едно нагоре. Така. И бък.
Така. Ще има и втори епизод. Няма да говоря съм къща. Ще има и втори епизод и чао.